сега ще снимам на Clash of Royale. Така, мисля, както виждате, спаднах една победа, загубих докато снимах, пак снимах. И така няколко пъти, но не се получи. Сега се надявам да се получи. Ще изиграем една победа и другите се надявам да стигна сам до някъде, така че изиграем една битка. Това клипче ще е доста кратко. Сигурно и ще изиграем един Friendly Battle Crown Duel Challenge. Така, 8 лево. Ще играем срещу Принцип Nero. Както е той. Не се паднаха много добри карти в началото. Надявам се на Fire Spirits. Да, с Fire Spirits ще започнем. Така, тази Valkyrie. Отзад тук. Трябва да зарада грейвиарда. Тук трябва. На милото! Ес, оцели го. Така, оцели го. Сега ще зарада грейвиард. Бързо. Ес, оцели. Yes! Не, вземи колата! Не трябва да стигна до тауъра, Yes, не стигна до тауъра! Не съм гладен. Кога ще вечеряш, бе, бабо? Защо не си гладен? 6 часа 7 нищо не ядеш. Не съм. Да! Не. Само малко. Извинете, това беше баба ми. Много съм приняла, ако чуете някакви викове, обаче не такива работи са от нея. Така, не върви лошо. 500 демидж. Победихме, хора. Победихме. Успяхме, хора. Победихме. Така. Върви добре. Чу ли да игра още на игра или не? Но така, дигаме се нагоре. Добре, хора, се нещо да апдейтна, защото ми трябват някакви пари, не за 400. Няма смисъл, не го използвам. Така, хора, значи искам да ви покажа няколко дека за първа, т.е. за четвърта, пета и
6-та арена. Значи първият е за 4-та арена. Само да запомня. Това ще е за това ти, ако имаш грейвярд. Ако нямаш грейвярд, сега ще ви покажа един много добър дек, който може да използвате, ако нямате грейвярд. Само да намеря това курса. Аз какво видите? Така, скелетън армито. Ето това е много добър дек за 6-та арена. Направо гърти. Поне аз с него използвах и си дигнах на 7, докато спечели Graveyard. Много странно, но не виждам. Graveyard да ми е дека, да. Така. Дека за 5-та арена. Така, сега ще ви кажа един много добър дек за 5-та арена. Wizard. Мускетар. Мускетар слагате. Слагате мускетар. Ако имате грейвярд, задължително слагате грейвярд. Тъй като имате фаербол, рокета няма да ви трябва. На място на рокета ще сложите и за штрих ще сложите мини. Извинете, не иска. Мини дека. Ето това е дека за 5-та арена. Това обаче ще ви покажа дек за 4-та арена. Извинете, забравих нещо на дека този. Слагате майнинг. Ето това е дека. Сега да ви покажа дека за 4-та арена. Слагате, ако имате Хограйдър. Скелетън армия почти масово ви трябва. Грейвярда ще го махне естествено. Giant. Prince, Archer, Mirror, още го нямате. Слагате Witch. Fire Speed-ата. Не знам на коя арена се печелиха, да. Няма да ги използвате. И последната карта, която трябва да ползвате, която ви трябва. Само да ви кажа дека. Наместо на това пилис. Трябва да сложите. Само да го намеря. Къде е, бе? Ето го. Дейви Ядена. Лъкни снимам! Алексей, има по-важни неща. Имаш тройка по iTunes, тройка нещо. Прецака ми целият клип. Мраза те, махай се!